Боби Цанков е застрелян в бизнесстена номер 30, където има оптика, офис на доверие Сибанк. По информация на Петя, той е отивал при известния адвокат Таков, защитник на Цанков по делата е бил адвокат от кантората на известния адвокат Лъчезар Таков. Ето това е, което чета тук, в кой сайт е това, Росене? В кантората на защитника на Цанков се намира на булевард Самболийски, на на цар Самуил. Защитник на Цанков по делата е бил адвокат от кантората на известния адвокат Лъчезар Таков. Той е адвокат на Златко Барета и на един от Маргините. Час и половина след стрелбата, тялото на скандалния журналист още не е вдигнато, до бездействено няма достъп, а полицията отцепила района, стрелците избягали пеша по посока църква Света Неделя. Стрелбата е била целенасочена по жертвите. Казаха, че още не разполагат с информация дали двамата ранени имат криминални досиета. Още веднъж край на материала. Кой сайт беше? Нюз.бг. Чухме преди малко през тъчето на Военно-медицинска академия. Единия на 24 години от ранените, другия на 48, 24 годишния е с рани в лявата предмишница и в областта на шията към лявата част. Другия, куршумите са минали през предмишницата и шията. Другия куршума е някъде в тазобедрената става и заседнал в тазобедрената става, каза пресата шето на Военно-медицинска академия. Уважаеми зрители,